Здравствуй, новините на телевизия Европа. Слушате ни на 105,6 за района на София. 59 достигна броят на убитите палестинци в сблъсъците с израелските сили за сигурност на границата на ивицата Газа с Израел. Това съобщи Здравното министерство в Газа, като се контролира от радикалното палестинско движение Хамас. Сред жертвите има и 8-месечно бебе, а причината за смъртта му е вдишване на газ. Ранените при сблъсъците са над 2700, близо 1400 от пострадалите са получили огнестрелни рани. Масови протести на палестинци бяха организирани в понеделник на границата на палестинският анклав с Израел срещу откриването на новото американско посолство в Йерусалим. Демонстрантите влязоха в остри сблъсъци с израелски войници, които използваха бойни куршуми. От началото на протестите в Газа на 30 март до сега жертвите превишиха 100, ранените 12 000. Израел заяви, че охранява своите граници и обвини Хамас за насилието. Израелската армия съобщи, че трима въоръжени бунтовници са били убити, тъй като са се опитали да заложат експлозиви близо до границата в южната част на Газа. Турският президент Реджеп Ердоган нарече геноцид действията на израелските сили за сигурност срещу палестинските демонстранти в Газа. Израел е терористична държава и действията, които предприема, доказват това. За съжаление, Съединените щати безпощадно съдействат на Израел, както и преди сътрудничаха с сирийската кюрдска милиция и Ислямска държава, срещу които твърдят, че се борят, каза Ердоган в Лондон, където е на посещение. Той допълни, че в петък свиква извънредно заседание на Организацията за ислямско сътрудничество. Ердоган призова да се организират протестни митинги на турската общественост срещу действията на Израел. Освен това, Турция извика посланиците си във Вашингтон и Тел-Авив за консултации. Хиляди хора се събраха в Истанбул, за да протестират срещу откриването на американското посолство в Йерусалим и използването на сила от израелската армия срещу палестински демонстранти. Протестиращите на площад Истикляо развяваха табели с антиизраелски и антиамерикански лозунги. Турция подкрепя самостоятелна палестинска държава и критикува остро решението на американския президент Доналд Тръмп да премести посолството на САЩ в Йерусалим. От днес в Турция е обявен и 3-дневен траур в памет на жертвите на насилието в Газа. Турският парламент ще заседава извънредно по повод събитията. Лидерът на ливанската шиитска групировка Хизбула Хасан Насрала обяви, че 55 ракети са били изстреляни от Сирия към Голанските възвишения. Радикалният духовник поясни, че израелските удари представляват нова фаза във войната в Сирия и показват, че Дамаск и неговите съюзници няма да оставят без отговор всяка израелска атака в арабската страна. Израел съобщи, че в сряда вечерта са били изстреляни 20 ракети, от които 4 са свалени от системата за противовъздушна отбрана, докато останалите са паднали в Сирия. Тел-Авив обвинява за обстрела иранските сили в Сирия. Еврейската държава отговори с бомбардиране на позиции в Сирия. Израелските сили обявиха, че са унищожили почти цялата военна инфраструктура на Иран в Сирия в отговор на ракетните атаки срещу позициите на Голанските възвишения. Хасан Насрала не пое отговорност за изстреляните ракети, но разкри, че 55 са изстреляни към окупираните от Израел позиции на Голанските възвишения, принуждавайки всички жители на окупираният Голан и някои в северен Израел панически да се скрият в бомбоубежищата. Другото по-важно, което следим, очаква се днес да бъде обявен край на спасителната операция за алпиниста Боян Петров. Вчера хеликоптерите не успяха да се включат заради лошото време. Спасителите по земя се върнаха в базовият лагер и донесоха вещи на Боян Петров, открити при лагер 3. Прогнозата за днес е заглушаване на времето в района. Очаква се през следващите дни от екипа на Българина да дадат и пресконференция, на която да съобщят повече за това как е протекла спасителната операция. Днес е 10-я ден от началото. Боян Петров е в неизвестност от 3 май под връх Шиша Пангма в Хималаите. Министър-председателят на Испания Мариано Рахой пристига на двудневно посещение у нас по покана на премиера Бойко Борисов. Резултатите от разговорите между двамата ще бъдат оповестени на пресконференция. А утре Рахой ще участва и в срещата на правителствените държавни опозиционни лидери от ЕНП, които ще се съберат в София. Заради нея в столицата пристигат и председателят на Европейския съвет Доналд Туск и председателят на ЕНП Жозеф Дол, също председателите на Еврокомисията и Европарламента Жан-Клод Юнкер и Антонио Таяни. Срещата на ЕНП се провежда в навечерието на срещата на върха Европейския съюз Западни Балкани. Мариано Рахой обаче няма да участва в този форум заради присъствието на президента на Косово Хашим Тачи, а Испания е една от 5-те държави в Евросъюза, които не признават независимостта на Прищина.
Разпознаването на насилието над деца и правните аспекти на превенцията са сред основните въпроси, които ще бъдат обсъждани на кръгла маса, организирана от омбудсмана Майя Манолова. Идеята на дискусията е да се съберат на едно място институции, граждански и професионални организации, които работят с деца, за да обсъдят действащите международни стандарти и българското законодателство в областта за закрилата на децата от всички форми на насилие. След обсъждането и представените правни анализи ще бъде изготвен доклад с конкретни препоръки за промени в законодателството за създаване на ефективни гаранции за защита правата на децата, жертви или свидетели на насилие. В форума ще участват заместник-министри, експерти и представители на различни организации и фондации. И за времето над Западна България преди обед ще има разкъсана облачност, намаляваща до слънчево, след обед ще се заоблачава, ще превалява и прегърмява. Нощта срещу сряда на много места ще превалява и прегърмява по-интензивно над северо-западните райони, ще има и градушки. Над централните райони от страната преди обед ще бъде слънчево, след обед ще има времени заоблачавания, на места ще превали и прегърми. Над източна България ще бъде предимно слънчево с слаб до умерен вятър от юго-исток. Ще има и времени заоблачавания, но само на места в Добруджа и по източна Стара планина е възможно да превали. Температурите между 21 и 22 градуса, морската вода е с температура между 17 и 19 градуса. В 8.30 отново новини, а как продължаваме след малко в Европа сутрин, ще ни гостува професор Христина Вучева.